Повечето сте от теб. Ние с нашите хора се събрахме. Има ли някой да не те познава теб? Между другото да кажа, че благодарение на господин Пенев днес ще ви говоря, на мен път го реши. Така че ако ви е много скучно това, което ви говоря, го обвинявайте него. Плана ще компенсираме после. Ако пък разбира се, че много ви хареса, може да почнете да ме замеряте с пари по всяко време на презентацията ми. Добре, темата ми, някъде може би я пише, е за предприемачество. Защо за предприемачество? Ще ви кажа, започна, реших, че може би трябва да ви кажа откъде тръгва цялата история, че си позволявам да ви говоря за предприемачество. И си продължавах историята назад и стигнах до втори клас. Че първият ми достъп на мен до предприемачество е във втори клас, когато баща ми донесе една кутия с близалки. Не знам откъде беше взел. От нас и аз започнах да ги продавам в училище. Обичам много близалки. След което го накарах да вземе следващата кутия. След което разбрах, че ги продавам за по-ефтин, колкото той купува. Но това е част от предприемачеството. След това аз живея вкъщи в двор, на която има люлък. Има и лав и бял люлък. И си спомням, да се бях покатерен на люлък, нали да си късам люлък и някакъв човек поиска да му дам люлък. Аз като добър човек, жилет, седни, защото привлича вниманието на дамите. Човека поиска люлък, дадох му люлък и той ми даде втори, че му дадох люлък, при което още не осъзнат предприемач, обаче все пак се осъзнах, че може това да го продавам. И тогава си мисля, че това ми е първи екип, защото събрахме момчетата, как се казва в квартала, които брахме люлъка и давахме на момичета да го продават. Защото на трети, четвърти клас момичета, като застанат на улицата, господин, искате и тя, нали, получават повече пари, колкото аз като застанат. В интерес на това продължи няколко години, чак до трети-четвърти клас. Всъщност не, трети-четвърти започна чак до 6-7, вече хората бяха много големи, момичета ги беше странно да продават люлък. Всъщност какво направих тогава? Продавах го на цветарския магазин в квартала. След което открих, че имам череша на глава. Обаче черешата не се получи спот за YouTube, защото има много черви в нашите череши. Нали, не я иска. Обаче в съседния двор пък има круши. Много хубави круши. Това си мисля, че ми е първия достъп до предприемачество. След това в училище направихме една фирма по програма Junior Achievement. Учениците, но всъщност ние доста активно работихме в тази фирма и правихме какви неща с логото на училището, примерно химикалки, чадъри, всякакви работи, които ние продаваме на учениците и те се кефят, защото не си имат нещо там на училището. Чаши или не работи. Там най-неуспешният проект исках да прокарам да направим презервативи с логото на училището. Аз съм учил в Уилям Шекспир и трябваше да сложим Уилям Шекспир на презервативите. И се струваше прекидявам, защото до ден днешен ми струва гениално, правя нещата, защото през ден струва 10 стотинки, мога да ги продавам по левче, те си купуват децата само за да, нали, от смях, както се казва, но тогава срещахме доста голяма съпротива в управлението, нали, на училището да прокараме това и за добро или за зло не го направихме. Това нещо не силно да затваря само вратата, да не избяга къщата. До къде ще там да презервативите? Там всъщност направих първата си бизнес среща, която решихме да направим картички, коледни картички, които училището, нали, директора да ги подарява прати коледни картички на родителите, които са на децата, които са завършили училище. И какво направихме? Ние направихме картичките и отидох при директора и му казваме, ти има такива един кашон с картички, дължиш ни 500 лева. И той човека не знае. И си викаме, ние сме тук ученическата фирма, той не знае, че има такова нещо. И има картички и 500 лева ни дължиш. Първата ми бизнес среща, която час и половина обяснявах, що по дяволите този човек трябва да даде 500 лева. За нещо, което не е искал. Между другото ги даде. Така, после завърших. За сега знаете, горе-долу с това занимавам. През цялото време в университет се опитвах да правя нещо. То не бяха фотоволтаици, износ на пшеница за Сирия, какво беше верига, за някакви глупости. Затова си позволявам
да изобщо да ви говоря за предприемачето. За момента повечето знаят какво занимавам, така че няма да говоря, тъй като да има повече време да послушаме следващия кмет на Плевен, на господин Пенев. Аз също исках за макроекономика да говоря. Още един път, като си говорихме след набой и уникалната презентация, която всяка сутрин се събуждам с мисли за нея. Но така не, че той ще говори за макроекономика, аз ще има за предприемачество. Защо за предприемачество? Защото в момента това е много актуална тема. И си мислех каква е причина, това е супер актуална тема и че аз става все по-актуална в последните години и изобщо да се говори за предприемачество. Колко от вас са икономисти тук? Много, супер. Значи сега някой от вас ще знае кои са основните производствени фактори в икономиката. Добре. Физическа теория казва труд, земя и капитал. Казва, ти се привличаш на жените вниманието върху нея. Труд, земя и капитал. Труд, земя, капитал и предприемачество. И цената на труда, земята и капитала зависи от предприемачеството. Причината, поради която да има разлика в цената на труда, земята и капитала в САЩ, Германия и в България, е степента на развитие на предприемачеството, което е пряко зависимост от степента на ефективност в икономиката. Ако трябва да намърдам, за да не снимаш по-малко. Виждам, че ти създавам проблеми. И всъщност това е причината, поради която става толкова актуална тема предприемачеството. И това е причината, поради която президента реши целият мандат да си го посвети на развитие на предприемачеството с всичките си там хъбове, бяха там инкубатори и така нататък. Просто единственото място, от което влизат пари в икономиката, е бизнес. И природни ресурси в България до момента не е основен износител на петрол, газ и така нататък. И другата причина е, че единственото място, освен държавата, нали, като институция, което създава работни места, също е предприемачеството, т.е. предприемачество. Тоест в целия свят има две места, които създават работни места. Държавата и предприемачеството в тия така наречени свободни страни, нали, основна роля играе предприемачеството. В Северна Корея само държавата създава работни места. Но ние, нали, си мислиме, че тук е Северна Корея. И затова ще става и все по-популярна темата с предприемачеството. Така, аз си кръстих темата предприемачеството като спорт. Защото аз гледам на предприемачеството като спорт. Може би причината за това е, че аз 10 години бях създател по спортна страва. И основните неща, които съм научил, които на мен ми влияят върху моето поведение, са тия неща, които съм научил за 10 години тренировки. Сега ще ви кажа, за 10 години аз научих 3 неща. Само 3 неща научих за 10 години. Нали, освен да стрелям. И да се научих други 3 неща, които сега ще ви кажа и ще ви спестят 10 години на вас. Ако някой не иска да ми дължи 10 години от живота си, може да излезе, нали? Но преди да ви кажа 3 неща, ще ви кажа някои други теми, по които много се коментира. Ще ви кажа моето мнение да си го натрапа. Тия теми, за които се виждам, че Алекс вече е съгласна. Да, своето мъдрост, да ви Добре, първото правило, което научих за 10 години. Стягам 10 години. Че каквото и да става, човек не трябва да спира да ходи на тренировка. И това е супер приложимо в бизнеса. Каквото и да става, печелите състезания или губите състезания, на следващия ден отивате на тренировка. Ако аз печеля състезание и след това кажа цяла седмица си почивам, отивам нататък, защото ще ме снимат, че цяла седмица си почивам, какво мислите, че стане следващия месец на състезанието? Ясно не е резултат, да. Ако пък аз се проваля на състезанието и после по цяла седмица си почина, защото съм се провалил, трябва да си почина, да се подготвя психически, какво мислите, че стане следващия месец на състезанието? Това е първото право, като сте тези вас, които се записват, могат да си го запишат. Това е много важно, наистина, аз смятам, че като ви кажа тия няколко неща, вие няма веднага да почнете да ги прилагате, обаче когато ви се случва нещо по-бързо, ще стигнете до този извод и ще си спестите 5-10 години. Да. Абсолютно първото право, значи запомнете го, каквото и да става, продължавате да работите. Печелите, губите, продължавате да работите. Другата причина, поради която аз сравнявам предприемачеството със спорт, че
по всичко, абсолютно по всичко, според мен, което се случи предприемачеството, е абсолютно също като спорт. Първото нещо е, че предприемачеството не може да се научи в книгите. Както и тенис не може да научите да си играете тенис, докато четете книги. Не може да се научите да играете баскетбол, докато четете книги. Съгласни ли сте? Това не означава да не четете книги. Има друг момент, че много се разви икономиката през последните 40 години и вече не е толкова примитивна, колкото е била, когато са стартирали всички големи компании, които знаете, като Starbucks, Microsoft, Apple и така нататък. А между другото, това е другото, което е също като спорт. За да стане един спортист добър, обикновено те започват да тренират на много малка възраст, между 5 и 10 години. Да, спорт. Много малко са добрите спортисти, професионалисти, които са започнали по-късно да спортят спорта. И в предприемачеството абсолютно също според мен. То е също не, че трябва да почнете на 5 години да правите бизнес, а в смисъл, че трябва много време да опитвате, за да имате някакви идеи какво се случва изобщо по вас. Един спортист да стане професионален спортист, повечето, които ходят по олимпиади, са между 25 и 30 годишна възраст. Това е много зависимост от спорта. Художествената гимнастика са по-млади, стрелбата са по-стари, зависимост от спорта. Но ако погледнете, повечето на спортисти са тренирали 15-20 години, за да стигнат върха в кариерата си. В случая на Йордан Йовчев 35 години е тренирал, за да стигне върха на кариерата си и той не успя да стане олимпийски шампион. Кари цялата му кариера. И това е другото, което е общо между бизнес и предприемачеството. И да си посвещавате живота на работа, по това нещо, което имате цел, и изобщо не е ясно къде стигнете. Въпрос е нещо, че трябва да правите. Според мен, за да стане предприемач добър, трябва 15-20 години да работи по темата. И ако се замислите, тия компании, които споменах преди малко, те са разработвани повече от 40 години. Microsoft е компания 40 години, Apple е компания 40 години, Starbucks е 71 години, коя е Starbucks? Всичките в началото на 70-те години. Говорим, има и по-стари компании. Но повечето компании, като изключваме последните 20 години, такива като Google, като чай скоро стана 20 години, Amazon, Facebook, може би на Twitter и така нататък са по-прести. Примерно това са от Fortune 1000, са единици такива, които са стартирали последните 20 години. Повечето компании в Fortune 1000, т.е. хилядата най-големи компании в света, са много по-стари. И това си има съответните причини, която аз свързвам, че трябва много опит, за да човек да успява такова нещо. И за мен това също предизвикавам като спорт и за предприемачеството. И аз това гледам на предприемачеството като спорт, за мен това е хоби. За мен това не е... Значи то е работа, обаче аз това го приемам като хоби, аз това ме кеф да правя, това искам да правя и колко ти малко преди да изкарвам, винаги това ще правя. Не говорете ли е? Това са майтапа, това е приятелката ми, която сега ще хвана сценична треска. И аз не те видят хората. Току-що научим. Добре. Продължаваме нататък, защото времето тече. Стартиране на бизнес. Кога е най-добрият момент да посадите дърво? Преди 20 години. Следващия най-добър момент е сега. Най-добрият момент да посадите дърво е преди 20 години, следващия момент, най-добър момент е сега. Китайска народна мъдрост. Ако искате да имате нещо след 20 години, според мен не трябва да сидите да чакате нещо, да научите знания, опит и не знам си какво още става капитал и всякакви такива работи, с 20 години да стартирате. Поне ако стартирате след 20 години, когато ще ме към нашите ще гоним 50, тук е като гледам весна, ще ви трябва още минимум 20 години да направите нещо. Вижте, в очи 1000, а само статистика. И я спомня някакво беше там. Камилата, как? Всички се надяваме да е Камилата. Който иска да стартира веднага, няма никакво значение, нито опит, нито нищо. Опит се прави, докато играете тенис. Какъв опит. Иначе никакъв опит не правите. Да събирате топките на другите тенисисти, имам преди да работя в някоя голяма компания, защото говоря с много метафори, не съм сигурен, че ме разбирате. Аз между другото работя в голяма компания и искам да ви гарантирам, че няма такъв опит, който мога да натрупа, докато правите нещо сами.
да я сравнява с опит, каквото и да правите. Цял живот, каквото и да работим, каквото и да колкото е ниско квалифицирано, тук да чистим университета, все ще научим нещо. Така че това не е оправдание, че много научаваш в работата си. Ако искате да правите бизнес, правите бизнес, ясно е, че да се провалите. А част от спорта. Това е част от спорта. Няма спортист, който да не се е провалял. Аз имам 27 медала за 10-те си години, обаче имам 100 състезания. Между другото бях много добър, аз съм 4 пъти републикански шампион и бях 3 години в национален отбор. Това не му казвам да съм изтъкна, просто ви казвам, че имам сравнително повече загуби, колкото повече победи. В предприемачеството даже още по-тежко положението. Но това е част от спорта, не такъв е спорт. Така, какво ви трябва за да стартирате? Се някой знае. Да, според мен ви трябва планиране. Това си го записах в личното, което си го нося, ако се каже нещо много мъдро, да си го запиша сам. Това си го записах, защото това е тема, по която много се коментира, където и дотира. Трябва ли предприемателите по дяволите да правим планиране или трябва нещо да се хвърляме, нали, има някакви митове там, че колко по-рискуваш, толкова по-голям пич си и така нататък. Между другото, истината за риска и за пича е, че ако успее пич, вика много рискувах и спечели. Статистически, когато се провали, не е никакъв пич, от никой му пука колко си рискува. Аз с дружника ми имам един познат, който му помогнах да направи бизнес план преди няколко години. Той е много рискува, искаше да направи фирма за правене на компютърни игри. Чух се след много година с него, да го питаме, учител новата година. Той си продава апартамента по 40 годишен, продава си апартамента, 100 000 евро, финансира си бизнеса, какво мисля, че става сега? Изгоря. Парите ги няма, апартамента го няма, жена му се разведе с него, той е в чужбина. Така че това с риска да колко много рискуваме и как сме супер пичове, защото много сме рискували, никой не му дреме. Хората им дреме, ако гледате успех от гледна точка на парите, само от парите и гледат отстрани. Наистината е, че вие като спортисти или като предприемачи трябва да гледате малките победи, които евентуално месечно или годишно ще постигате, за да вървите напред, крачка след крачка. Какво друго ви трябва да стартирате бизнес? Не, само още нещо ще кажа за планирането всъщност. Ще ви дам пример за планирането, защо трябва да правите планиране. Планиране трябва да правите, защото всеки от хората около вас има различни цели и различни приоритети в живота си. Аз имам едни цели, едни приоритети, имате абсолютно различни цели и различни приоритети в моите цели. Тук има един много хубав пример с мъж и жена. За да тръгнете на път, не е то. Това е друг. Аз гледам да ги сменям от време на време. За да тръгнете с някой на някакво дълго пътешествие, вие трябва заедно да имате една и съща цел. Има една и съща цел, защото в един момент един иска да отиде на друг иска да отиде на друго място, има търкания, разваля се цялото пътуване. Няма екипаж на кораб, всеки иска да ходи на различно място. Това първото нещо, което трябва да направите е да си определите целта. Аз ще ви кажа няколко неща за планиране, според мен, ако тя ги възприемате, ще възприемете цялата концепция за планирането изобщо. И сега ще ви дам пример с мъжа и жената, за да ме разберете по-добре. Каквото и да говоря, разбирайте, че говоря за бизнес. Сега, аз съм женен. Не съм пример. Аз казвам, поне съм пановик, много мъдър. Викам, аз трябва с жена ми да си определиме, нали, сега преди да се ожениме, трябва да си определиме цел, да имаме еднакви цели в живота. Защото тя моя има една цел, да имам различна цел. И тя казва, аз искам да имам щастлив брак. И аз викаме, и аз искам да имам щастлив брак. И сега си викаме, имаме за една и съща цел, всичко е супер. Да, ама не. Освен да си определиме целта, има още много неща, които трябва да се определят от труда, вижданията ни за целта. Аз имам една цел да имам щастлив брак и жена има също цел да имам щастлив брак, само че имаме различни виждания. Според нея тя може да изневерява, а пък аз според мен не трябва да изневерява. Една и съща цел, различни виждания, напрежение, да си постигнем целта. Друг пример. Една и съща цел, различни виждания. Аз искам да имаме 2 деца, тя иска да има 5 деца. Една и съща цел е да имаш щастлив брак. Само че имаме различни виждания за това, какво е да си постигнем целта. Трудно бихме могли да бъдем щастливи. Ако има 5 деца, с тези живот ще бъдем, че парите ми стичат. Ако има 2 деца, тя живота ще е такова, че ще има малко деца. Сега да разбира, че това ви говоря за бизнес, където реално тия крайности много повече, напрежението е много по-голямо.
като някой човек трябва да върши някаква работа, която не е съобразена с неговите цели. Друго, определили сме двамата искаме да имаме две деца. Значи, преди сме целта да имаме щастлив брак. Определили сме си виждането да имаме две деца. И мислим, че сме щастливи, нали така? Да, ама не. Да, ама не, какво изпускаме? Темпото. Много запомнете, това с темпото е много важно, като правите екип. Жена ми иска две деца веднага. Ама аз искам две деца след 5 години, защото не мога да си позволя сега едно дете. Еднаква цел, еднакви виждания, различно темпо. Аз ви казвам нарочно темпо тук, защото това ви го казвам, че ако правите екип, искате да работите. Човек, един колега иска да работи 2 часа на ден и събота и неделя да почива и да има 4 почивни седмици в годината и Коледа не знам какво да прави. А другия пък иска да работи 7 дни седмицата по 12 часа на ден, за да стигне по-бързо целта си. Еднаква цел, еднакви виждания, различно желание за темпо, огромно напрежение. Провал. Цел. Затова трябва да се прави планиране. Единствената причина. Това, че бизнес плана няма да ви се случи, е напълно ясно на всички, които правят бизнес на планета. Ма изобщо не ви се случи, няма да се доближи до това. Обаче го правете, защото като правите подобни неща, вие, особено в началото, после тръгвате да го правите без да правите бизнес план. Просто вие си знаете предварително, айде си държите като трябва някаква идея да разработваме, ние си ядаме, даже без да си четеме някакви такива смислени изпитателни въпроси, ние просто то вече нали, толкова време сме го правили, че знаем какво ни трябва като информация, за да тръгнем да го правим. Тук сентенцията твърди, че планът бил нищо, ама планирането било всичко. Айде хава. Има някаква логика в това. Планът ще се променя непрекъснато, се променя плана. Защото целите и приоритетите, които сега ще определиме с вас, и вижданията, се променят с времето. Ние не сме едни и същи хора цял живот. Аз не съм същи човек, който бях преди 5 години, предполагам след 5 години аз съм същи човек, който съм стал. И се надявам и да не е така, защото иначе означава, че не съм мръднал. Дали за следващите 10 години. Добре, вървиме напред, защото времето ни притиска. Финансиране. Какво друго ни трябва да стартираме? Бизнес финансиране. Защо хората не стартират бизнес? Защото викат нямат капитал. Абе нямаме капитал сега. Как си представят хората финансиране, намират някой богат човек и той им дава пари и те стартират бизнес. Особено сега се появиха един-два фонда, които според нямат никакъв капацитет, но това няма никакво значение. Всички си викат, те ще имат такива фондове, ще го финансират и следващия Google е наш. Истината е, че е по-вероятно вие да нямате никакъв достъп до финансиране. Защото са супер мали, защото нямат никакъв общ да сте правили бизнес, защото фирмата ви няма история и така нататък. Тук няма да задълбавам, аз по тази тема пак всички точки, които съм си сложил в това листче, са такива точки, които много се дискутират. И аз почах имам да кажа няколко неща през моята си гледна точка. Ще ви дам няколко примера, защото с финансирането има много креативност. И ще ви дам няколко примера как мога да си стартирате бизнес без първоначален капитал. И не казвам, че съм най-креативният човек за стартиране на бизнес, просто по един или друг начин по-скоро потрудния. Съм стигнал до това, че единствено решавам да стартирам. Сигурно има много други, които не сме пробвали. Бил Гейтс, не знаете как е стартирал? Бил Гейтс е отишъл при някакви пичове там, IBM или кой. При IBM отишъл. Отишъл, да, при IBM точно така. И им казва, има някакъв код, поне малко грам. Има някакъв код, там те нещо му дали някакви пари и той се ви казва, абе сега, как се казваше партньора му по-лава? И казва, трябва да разработим някакъв код, защото взехме парите от IBM. Гениално. Много малко хора, между другото, като тук вече има смисъл да считат и много малко хора стигат до такива варианти за финансиране. Това е един много добър вариант за финансиране. Сега ще ви кажа вариант, който малко ще се смеете. Когато ние стартирахме една наша малка фирмичка при няколко години, нямахме публик лев, как се казва. Трябваха 20 юристи за една година да направим продукта си. Колко струва 20 юристи за една година според вас? Повече. Повече, отколкото може да си позволим. Какво направихме? Отидохме при един юрист, който аз съм работил. Късмет е една от най-големите кантори реално в България. Всъщност, което се оказа после, че няма никакво значение колко е голяма. Защото той каза, всъщност ние какво отихме при него, го казахме за идеята. И аз някакъв път се виждам преди това да го казвам каква яка идея имам, без да му предлагам нищо.
И после един път седиш него му казвам, тя е стора доста по-дълга, но нали, за да вървим напред. Казвам му, искаш и процент да ти даде на тебе толкова, с който ние правим. И нали, следващия Google. Сега той, между другото, според мен изобщо не си е въобразявал, че след партньорите си нас мога да се пенсионира. Нали, но по една и друга причина ни подкрепи. Вика, окей, само че вие сте пичове, нали, искаш да го правиш без пари, ама аз на тия хора им дам някакви заплати, мога ви дам един човек. Дам аз един човек, ние това ни трябваха 100 години да го направим. Вероятно повече, отколкото аз имам на този свят. Какво направихме? Викаме, да ще пробваме стажанти. Студенти по право. Това беше, всички са се смяли в тази кантора, нямахме офис, ползвахме кантората на адвоката, ние се правихме, че ние е наш офис. Правихме, че е наш офиса. Познатите с мен. Колко 90 и кусови интервюта направихме. Между на няколко. Аз даже още са работили сигурно на 50 души по този проект. Стажантели, които им скъсвахме, накрая бяхме подбрали 20, ние трябваше няколко пъти да направим интервюто, да вземем стажанти, да видим финитрат, защото в началото си мислите, че знаем финитрат. Имахме едно правило. Трябват ни такива, които са склонни без пари да работят. Нищо друго не ни интересуваш. И обяснявахме за тях просто това какъв уникален опит ще е. Това ще има опита на живота, административно. Аз между другото вярвам в днешен, че това е така. Не мога да искаш да станеш юрист и ти не мога да се блъскаш бюрокрацията. И накрая хванахме там. Абе, не знам колко хора са били. Дали са били на 50 общо, които са работили по това нещо. За 9 месеца или колко? Направихме. За 9 месеца направихме продукт. После ни трябваше още много време, докато програмиста направи сайт, който се състои от 3 страници. Няма значение. Програмиста, разбира се, не можехме платим, намерихме някакъв ударен процент. Не се справи, после намерихме друг. И после още. Това няма никакво значение. Това е, според мен, беше единственият шанс ние това нещо да го стартираме. Единственият шанс това нещо да го стартираме беше по този начин. Не е най-добрият, но е начин. Аз съм ви дал тук 2 примера, този с Бил Гейтс. Този Бил Гейтс е много добър. Всички знаят, че Бил Гейтс не е най-богат човек на планета, защото той е създал най-добрия продукт. Това четете доста какво прави Бил Гейтс. За много неща има много хубаво ноу-хау. Следващите 50 години по жилищата по менеджмент се преподават неща, които Бил Гейтс измисля. Така че забравете там това, че нямал и втори курс, бил необразован. Между Бил Гейтс е бил, аз не съм учил книгата, още преди да завърши училище е прочел цялата енциклопедия Британика, която е не знам си колко тома. 5 години е чел. Бил Гейтс е гений, някой ти ви каже нещо, вие тук всички сте образовани, но тази тема също доста митови и гени. Истината според мен е, че за последните 40 години доста се промени икономическата среда. Цялата конъюнктура, както казват икономистите, като господин Пенев. В момента средата е много по-конкурентна, отколкото когато и да е била. Тази година аз четах в началото на януари прогнозите на Economist за 2013. Там от секция предприемачество. Виж, тази година предприемачество ще е като да седите пясък в пустинята. Не знам дали го разбрахте. За да правим сега нещо, за да правим сега нещо, да успяваме да правим сега нещо, ще ни трябват и за момента ни трябват много повече знания, много повече умения, много повече опит, колкото е трябвало на тези, които са стартирали бизнес преди 20 години. Където и да е по света. В България трябваха други знания, умения, опит. Но където и да е по света трябваха съвсем различно ниво на тия знания, тия умения, тия опит, които трябват в момента. Истина, че става все по-тежко. Става все по-трудно. Става все по-трудно да се прави бизнес и трябва все повече знания, все повече умения, все повече опит. Така че тук има някаква разлика от спорта. Защото за повечето спорта също има и теория. Така, продължим нататък. Екип. Тук има момента да ви кажа второто правило, което научих за 10 години. С което още 3 години, значи ако разделим 10 на 3, по цяло нещо години ми дължите от живота си. Второто правило, което аз научих за 10 години, е, че човек нищо не може да направи сам. Колкото и да е велик, човек нищо не може да направи сам. Това е толкова елементарно, всички си мислим, че го знаем. Обаче някакси не го успеем да правим нещо, трябва на принципа, че сами се справим. Истина, че това не е така. И пак аз го свързвам с спорта, т.е. споделей.
закъсняваш малко. За мен е Пак казвам, свързано с спорта, ако се замисли индивидуални спортове няма. Аз като стрелец, който си изглежда индивидуален спорт и стрелата изобщо не е индивидуален спорт. Но ще ви дам такъв по-популярен пример. С тенис. Тенис е индивидуален спорт. Всъщност повечето спортисти, като Надал, Джокович, Федерер и така нататък, имат доста огромни екипи хора, нали, екипи от хора. Мисля, че Федерер имаше 8 души. Имаш треньор, психолог, където ти отговаря за физическата подготовка, където ти отговаря за храната, менеджер и не знам си още какви. Истина, че без тия хора не може, без значение какъв спорт си. Колкото индивидуално да ви изглежда спорта. Без екип не може. Бизнес е абсолютно същото. Има прекалено много сфери, в които ви трябва за да правите какъвто и да е бизнес, в които вие нямате знания. И това, което аз опитвам да правя, аз вие съм просто им предприемчив, нищо не разбирам нищо. Какво правя? Гледам да събера хора обаче, които разбират от това, което правим. И аз се реално повече занимавам с... правим абсолютно всичко, поради това, че сме нали, още на такова ниво. Но това, което по-спитам да се занимаваме с менеджмент. Това е да събере хората, които да успеят да свършат нали, нещата така, че да се получи проект. Сега всички знаят, примерно, за технологичната компания с медицинското оборудване, страх какво е 10 пешеходната пътека. Нали, аз не съм инженер, нищо не разбирам от лампички, от асфалт и така нататък. Нали, аз това, което се старах и още се старах нали, да направя, е така да направя, нали, да се разбера с общината, да се разбера с мафията, да се разбера с нали, инженерите, с пътните фирми и с не знам си още кой. Нали, за да се случи цялото нещо. Как се разбра с мафията? Между другото, не знам дали съм се разбрал. Обещах и просперитет и възход, как се казва. Между другото, това е друго, трето нещо, което иска да ви кажа за финансирането на забравя. Как тук намерихме пари за този проект с пешеходната пътека? Пак всички ни се смяха. Никой не вярваше, че стана. Аз спрях да говоря на тази тема, защото не ми е писано да ми обяснявам точно как се проваля. Направихме го като идея и аз трябва да обикалям по компаниите. По компания и викам за вас, това тук финансирайте този проект. Тази пътека, това е най-уникалният пиар, който може някога да направите в цялата ви маркетингова история на вашата компания. И ходихме тогава при Цветелина Борислава, Фемтел, къде ли не, това са по-големите компании. Накрая Еко България, бензиностанциите, се навиха. Не знам с какъв акъл, но се навиха. И няма нищо друго, ми отиваме на хартия, отиваме нещо такова, изглобено от един шкаф, нещо ето Буш понтира, че не е модул. Дето трябва да свети. Така че това просто го казвам като варианти за финансиране на стартираща компания, ако се отклоних от екипа. Вървиме напред, с екипа ви стана ясно, не? Има нещо, което ще да ви го кажа, защото няма да го изпълните да ви го кажа. Има едно нещо, което всички изпускат, когато стартира бизнес. Всички, абсолютно всички. Ние продължаваме да го изпускам аз. Нищо. И скоро гледах едно клипче в YouTube на Харо Шулц на Starbucks създателя и ми просветна. И ще ви го кажа, аз продължавам да не го правя и вие няма да го правите, убеден съм. Но аз да ви го споделя. Харо казва, всички стартиращи компании не си взимат с началото HR, защото си мислят, че те са сами предприемачи, те знаят какъв човек е необходим. И тъй, че това е една от областите, в които нямаме никакви познания. И даже ако у нас има някакви примери, в които, като клиенти, които се говорят в България за много успешни предприемачи, които обаче екипа им е тотален проблем. Те се налага да им пращат моите хора да го правят бакиите. И имаме предприемаческа солидарност. Поне за писни няма ви кажа кой е той, защото малко зли поставих така. Ще сложим пегел. Да, после ще ви кажа кой е той. Ако имате възможност, гледайте, когато набирате екип, гледайте се консултирате с някой. Тук примерно има Теди? Няма. Която занимава с HR, не знам дали става за... Истината, че това е много специфично. Някой, който е HR в една компания, означава, че мога да е HR, не означава, че мога да е HR във вашата компания. Вас ви трябва много специфичен човек, който да знае точно вие какво искате. И между това е най-трудно. Като си предприемач, как ще разбереш от HR хора? Не, ти може да се намериш някой познат като тебе, с който да се консултираш и да ти каже някои неща, които на тебе ти трябва 10 години да стигнеш до този извод.
Това не е мисълта. Добре, няма да продължаваме за HR. Само нещо друго за екипите се сещам и като стартирате бизнес. Като стартираме някакъв бизнес, ние някаква идея, ходим и обикаляме около нас и споделяме на хората. Тук супер яка идея. Какво става? Тия хора почват да ви обясняват как се провалите. Но много хубаво и детално те ви обясняват точно как и защо се провалите. Сега ще ви кажа какво ми каза един канадски предприемач, фондът тъкмо си беше продал бизнеса за 100 милиона канадски долара. Той ми каза, ако някой ти каже, че нещо няма да стане, не му вярвай, защото сигурно е прав. Гениално, не знам дали го е почерали, но това е абсолютно гениално. Значи има хиляди причини, хиляди, милиони, милиарди причини да се провалите. И може би една или нито една да успеете. По-скоро нито една да успеете. Но без да опитате, нали, няма да успеете. Така че аз това от моя опит ви го казвам. Като имате някаква идея, гледайте, и аз гледам, не винаги го успявам, но гледам да така селектирам хората, за които да я споделям. Защото тия хора, негативните, те ви изпиват енергията. И без това е трудно. И без това през цялото време гледа, че нищо няма да се случи. Нали? И някой ти обяснява точно как сега се провалите и не знам си какво, за после да ви кажа, нали ти казах. Като стане е много неприятно. Така че гледайте, тук напоследък покрай тия фейсбуци, нали всички осъзнавате, че никой от вас няма 600 приятели. 700. Ние имаме 5-10 приятели, ако имаме късмет. И това не е толкова лошо. Виждайте се с тия хора, които така позитивно ви, които вие му казвате най-голямата глупости ще направите. И те ви казват, интересно. Това се води добре, все пак сме в България, сега да не прекаляваме с исканията си. Че станем с приятели, така. Тук днес съм записал темата с личния живот, която миналия път Ели коментира. Аз тази тема ми е много така интересна, защото ви казвам да приемам това като спорт, приемам това като хоби. И аз лично не деля работата си с личния си живот. И за мен аз така разсъждавам, не казвам, вие така трябва да разсъждавате. Аз така разсъждавам. Аз така на мен това ми е живот. Аз не имам един и друг живот. Личен това, аз имам един живот. Аз гледам цял ден да се кефа. Ще пихме мобилно обяд, прекрасно. И се правим и си говорим за бизнес. Кажем си някъде друга дума, но става дума, че ако според мен делите личния си професионален си живот на две, имате 5 работни дни и 2 почивни. Имате 5 нещастни дни и 2 щастливи. Мисля, това е доста малък процент щастливи дни в живота ви. Така че аз лично се старая, за мен това да е едно. При предприемачеството общо взето според мен е неизбежно. Защото в предприемачеството е мога в 5 часа да кажете и свърши ми работното време, няма мисля за това. Не имате толкова проблеми на главата, пред цяло нещо и дали нещо изобщо се случи. Нали, че вие вечер заспивате с тия мисли, сутрин ставате с тия мисли, през нощта сънувате тия неща, през деня такова, вие не може да се опитвате изобщо да го делите това. Нали, че ние професионален живот. Здравей! Ти как се казваш? Златомира. Приятно ми, Александър. Не съм познавал, защото имаш един човек, където не се знам. Така, толкова е за личния живот. Ставам си записал тук тема лидерство. Това е една тема, която също много се пише, много се говори, много, всичко много. Всички станаха философи, книги излизат за лидерство, така нататък. Според мен, аз успях да откроя според вас две неща, които са важни и това нямат. В времето ми читаш. Какво ще ги изгониш? Няма да покажете факта. Добре, сега ако беше Барак Обама тук, щеше ли да му кажеш 10 минути? Аз чак да му кажа. Дискриминират ме като президент. Добре, къде аз стигна? Точно така. Имането на премиерския пост. Чакай се. Има избор за 2 месеца. За лидерството, за мен няма значение дали в квартала сте били кварталния лидер. Дето не ходим там срещу другата банда деца. Такова, или в кръшмата на масата най-много смешки разправяте. Или всякакви други неща. Има две основни неща,
които според мен покрай тях цялата друга, всички други останали работи около лидерството ще се израства с времето. Сега ще ви кажа тия две неща, които според се надявам също да ги спеста някакво време в тия години. Едното е, че капитана винаги е прав. Това ще ви го обясня. Другото е, че трябва да взимате решение в каквото да става. Първото искам да кажа, вие като така водещи във вашия екип или така наречените лидери, непрекъснато имате ситуации, в които няма да знаете реално какъв е правилният отговор. Обаче вие не можете да си позволите да показвате пред хората ви, екипа, че вие не знаете какъв е правилният отговор. Капитана на кораба винаги знае. Капитана на кораба не може да има буря, да каже на екипажа си, абе пичо, не е никаква идея тук какво се случва. Май потъвам. Капитана на кораба трябва през цялото време да показва самочувствието, че знае точно къде е острова с богатство, на където отива. И че остава съм уверен, че всичко знае, което трябва да се случи, защото той трябва да води хората. Той е капитан, има колебания, какво остава за екипажа, който долу се опитва да запълни дупките, които пълнат кораба с вода. Пак говоря с метафори, разбирате всичко, което казвам за бизнес, абсолютно също. Вие през цялото време трябва да показвате, че успеха ви е тук на една крачка пред вас. И това е много трудно. Това е изключително трудно. Според мен, ако знаете като че ли повече бихме могли това да не се отпускаме и да се издаваме, че всъщност кораба доста се клати. Другото нещо е, че вие трябва да взимате решения с неперфектна информация. Непрекъснато се налага да взимате решения, за които вие нямате никаква информация и вие не знаете също дали това е правилното решение. И се чудите сега какъв ще е резултата и си мислиме, че за нас правилно решение е, ако резултатът е положителен. Истината, че решението дали е правилно или грешно е много преди изобщо да се е случило това, което се е случило вследствие на решението. Военните казват, че битката трябва да е решена преди да влезете в битка. Добрите военни знаят какъв ще иска на битка преди да влезете в битката. И тук е абсолютно също, обаче вие нямате цялата информация какво на врага. Обаче хората ви заслужават вие да вземете някакво решение, базирайки се на информацията до момента, да обясните, що взимате това решение, каквото и да е то. И карате напред и каквото стане. Какво е следващото? Според мен тия две неща, ако успеем, ще кажа всички, защото и на мен се случи някой път. Някакви неща, които ги знаем, ви казват, че ние неща, които знаем, които гледат много лесно, всички ги знаят, ма не ги правим. Тия две неща, ако ги знаем, нататък другите неща, нали, с времето си ще се случат. Добре, понеже тече времето, продължавам нататък. Още нещо за тия решения обаче. Тия решения стават особено трудни, когато нещата не върват и има изкушения. Това при нас се появиха някакви много съмнителни типове в много труден за нас момент някакви пари да си изперат. Много труден момент. Това още изглежда много лесно кое е добро и кое е зло, ама като ти се появят някаква възможност за много лесно пари в някакъв лош момент, е изключително изкушаващо. А толкова много изкушаващо е, че не може да си представи. И това човек не гледа отстрани и по-трудно преценява кое е добро и кое е зло. И според мен за какъвто и бизнес да правите, ще има много такива моменти, в които ще се чуе дали направите компромис с хората си, с себе си, с всичко останало. И тогава тия решения ще ги взимат според ценностната си система. И тук някой беше казал, че правилата са нищо, но принципите са всичко. И според мен ние трябва да се позоваваме на нашите си принципи. Защото иначе няма да свършим добре. А нещата така или иначе, и да вземат някакви пример, вземат, все ще ги изгубят. Гарантирам. Те се време си добре. Взимайте решение, базирайки се на вашата ценностна система. И тук виж, има ли някакъв по-пълноценен живот от просто някакви пари си изкарат. Разбира се, обществото ще гледа на вас дали сте успели или не спрямо това колко голяма къща имате и каква кола карате.
Ама на нас като предприемачи, ако почне прекалено много да ни пука за това, не че не искам голяма къщи хубава кола, но ако почне прекалено много да ни пука за това, мисля, че много ще се изтощим психически. Защото е доста трудно да правиш законно. И доста време истина отнема. Може би повече от 20 години. 20 години даже са късмет. Apple, компания, която реално след 95-6 година стана грамадна компания. След пускането на iPhone 2007 година стана водеща компания, така да се каже. И повечето компании, както ви казват, Fortune 1000, може би над 900 от 1000 са така. При мен е горе-долу лесно, защото аз съм решил, че аз трябва да се гордея със себе си живота. Аз искам тук, пак като ме поканите, след 10 години, аз да мога да ви се перча. Предприемачите има много да го обичаме да се перчиме. Това не е нещо лошо, между другото. Но аз искам много да ви се перча как трудно, но съм успял да стигна до това нещо. Така за мен е лесно да взимам такива решения. Не е лесно, но взимам ги, защото съм решил, че искам да се гордея с целия си живот и много така да кажем, лесно елиминирам заплахите. Пред това след 2 дни, като ме питате как направих първия си милион, да не кажа, дайте за втория ще говоря. Да трябва да ви лъжи. И за мен всяка крачка, която ние като предприемачи може да направим напред, без да компрометираме себе си, е успех. Това е успех, който обществото няма да оцени, ама вие се гледайте себе си. Правите продукти за обществото, всички спасяваме света, променяме го. За тия неща, фундаменталните, гледайте себе си. Изитклия? Имаме си майтап тук с последно и приключвам относно успех и провал. За провала ви казах, повече пъти ще се провалят, отколкото ще печелите. Това ще го казвам, защото това просто трябва да го знаем и като се проваляме, да си казваме, това е спорт, това е част от спорта. Понекога всички отбори губят футболни отбори, които се случва да загубят матча. Какъв е спорт? Просто някакъв път печелиш, някакъв път губиш, стара да се повече да печелиш, но повечето пъти губиш. Точка. Някъде също така бях прочел, че успехът се стоял в това да минаваш от провал през провал, без да се отказваш. Има нещо вярно в това. За мен, когато се провалиме, е много тежко изобщо да кажеш на хората си, да си признаеш пред себе, пред останалите, че се провали, че не си успял. И с годините става все по-тежко, между другото, защото има все повече отговорности като хора пред себе, пред семействата си, пред партньорите си, пред екипите си и така нататък. Аз си мисля, че при нас, за да стигнем до някакъв успех, трябва желанието ни за този успех да е по-голямо от страха ни от провал. Което става особено трудно, когато вече ще се проваля няколко пъти. Страха ви от провал, всеки следващ път се базира на предишния един успешен опит, става все по-голям. Реално това е все по-реално. Но това е шанс. Поне започнете да го усещам вече как започвате да хвърляте пачки пари по мене. Вече изтече ли ми времето или да кажа още много неща? Защото изпуснах много, но... Дай от начало. Още едно нещо. И приключвам. В България се породи някаква мода, и тук нещо ви каза за облеклото, което е много важно. В България се породи една мода, базирайки се на това, което се случва в САЩ. Което според мен САЩ се абсолютно различава цялата култура. На културата на всичко, на бизнес, на поведение, на нощен живот, ако щете. Цялата култура абсолютно се различава от целия останал свят. И тук много хора си въобразих, аз виждам около мен много умни хора, които съм сигурен, че ще успеят, обаче го направят по-бавно. Защо ще го направят по-бавно? Защото отидат на бизнес среща като шестокласник с тениски и скетсове. И истината е, че обществото ни е много консервативно. Обществото ни е много консервативно, ние имаме много голям шанс да се провалим и без това, за да рискуваме просто това, по който отиваме да не му е комфортно изобщо да си комуникира с нас.
И ще ви кажа каква е причината за това. Освен, че е много консервативно обществото, при нас повечето хора, които срещат с бизнес, това е поради младата ни икономическа свободна история, не са стигнали повечето, има много голям част но повече не са стигнали благодарение на техните качества, знания, умения и опит. И те много искат повече от колегите ни в САЩ да се показват пред всички, нали, колко са важни. И когато аз отира при този човек по дънки и по тениска, той на него не мога комфортно да си говори с мен. Той иска другите да си мислят, че той има някаква много важна среща. Нали. И не му е комфортно, иска бързо да ме изгони, за да се показва на другите, нали, че е много голям какво се губи с някакъв шестокласник времето. Ако правите бизнес, според мен трябва да изглеждате бизнес. Аз между другото се старая за това, защото съм усетил каква е разликата. И наистина има разлика и че видим много тази разлика. И това го казвам като кос. Не мога да си позволиме да ходим като Зукърбърг по джопанки. Такова общество, в което живеем, според мен по-голямата част на света не може да си позволиме. В Япония изобщо няма ви пуснат да влезете. В Китай не знам как е. Но по-голямата част на Европа, особено колкото по-на север отиват, нали, така да се каже, по-добре развити икономически страни, толкова по-консервативни са. Това го казвам просто да го имате предвид. Аз тук имам един много силен довод между другото на тази тема. И тя е, че голият човек би имал малко или почти никакво влияние върху хората. И това е причината, поради която преди малко, нали, казах Обама, ако беше го изгонишли. Обама не случайно ходи така по-консервативно облечен, да се израза. Мога е стормодно, мога да има някакви недъжни аксесуари, нали, тук, католически и така нататък. Но това не го прави, защото е много консервативен той. Това го прави, защото иначе не го възприемат много сериозно. А ние като предприемачи, особено стартиращи, не можем да си позволиме риска да загубиме клиент, инвеститор или каквото и не, защото не ни приемат сериозно. Ще ви кажа третото правило, след което вече ни държите 10 години в живота си, което сега стигне. И то е, че победата принадлежи на неополитите. Победата принадлежи на неополитите. Наполеон. Има някаква логика в цялото това нещо. Млади сме, здрави сме, мога да постигнем всичко. Просто не се отказвайте. Забавлявайте се, работете много, напред в живота си една прекрасна история. Мерси.